приятели, днес ще се оправят с мене залага. Първо трябва малко да се поизкъпа. Добре, сега съм готова и е време да си сложа пижамката. Добре, облякох се, сложих си и маската. И сега е време да си измия лицето и зъбите. Малко ще... Добре, сега ще почна с смяната на лице с вода и един мой специален айдрим. Не знам какво е това. Може би ще почна да казвам някакви яки неща, например. Лиса е влюбена в еди кой си, или, например, Лиса е изневерила на еди кой си. Пишете в коментарите, ако трябва да казвам такива неща. Но поне сега мога да ви питам въпроси, защото съм гледала много такива клипчета, където ти, докато си правиш скинкера, те питат някакви такива неща. Само да си светна една цел лампит. И... Добре, се. Добре, първи въпрос. Вие какво сте били за Хелоуин? Например, аз бях феята от 99 дни в гората. Имах крила, носих бялата рокля, тя има май бяла рокля. А най-добрата ми приятелка беше Еленът. А другата ми беше Вещица. И между другото, второто нещо, вие питахте ли хората за лакомство или пакост? Защото ние да, и ние бяхме на един пазар, където имаше някакви неща. Аз си купих тениската, която сега бях. Може би ще видите като почна на клипчето. Купих си това медальонче на тортата. И си купих свещи и много други неща. И дали вие донесохте бомбони, защото аз специално не донесох. И като ме питаха, аз имах кифлички. Но аз се разбираше, ми е гадно да каза не. И им дадох кифлички. И имаше един танджеро, където аз му казах, мога ти дам кефа с шоколад. Той каза, не, аз съм тук за бомбони. И си тръгнахме. След това отидохме у другата ми приятелка от тях. И там и ние отивахме да питаме за бомбони. И накрая решихме да пранкнем като тяхното семейство. И така. И изведнъж те ме хванаха, но след това аз опитах да ги знам, ама ме щеше да ми стане гадно. И след това почнахме да гледаме на игра, където някой е с затворени очи и е навсякъде тъмно и ти нищо не виждаш. И да ги трябва да се крият и като ги питаш ще бъде до 10 и така. Добре. И сега е времето да си измия зъбите и ще свърша видео.